Моски стигна до точката след 3-3. Възможно сега за Антонио Аниете. Страхотни защо подаване на Бедоя. Аниете! На мен ми се стори, че топката излезе в тъч. Както и да е, Бедоя изпълнява голови удар. Възможно за Левски. Тук имаше игра с ръка за своето изпълнение. Чакаме и сигнал от Николай Йорданов. Ето го негови удар и това е гол. 1-0 за Левски. 13-та минута. Доволни са феновете на стадион Георги Аспарухов. Минчев. Не е лошо тренира с глава. Но владее атака за Левски. Луис Педро. Шут на Луис Педро. Греда. Се включва в него. Луис Педро ще играе сам. Удар и спасяване на Ивайло Василев, който пък срещна гредата. Мигел Бедоя със съгови удар. Шанс за Левски. 2-0. 2-0 за отбора на Георги Иванов. Виждам обаче, че давна. Още един ъгов удар, който бе Боенуми Антонио Аниете. Ето го изпълнението на испанеца. Директен удар към вратата. Аниете преодоля Иван Михов. Аниете в наказателно поле на Монтана. Продължава да владее. Какво подаване на Аниете и пропуск. Хубаво центриране на Минев към Аниете. Още един шанс за Левски. Антонио Аниете иначе центрира. Ивайло Василев остана на вратата си и това е 3-0. Левски вече води с 3-0. Валери Долчински. За неговата самоувереност, както разбира се и за отбора му. Топката бе отклонена от Борислав Стойчев. Сергей Георгиев. Едва сега Монтана се активизира. Изстрел на Иван Минчев в ръцете на Пламен Илиев. Удължава Стойнев пък един от тези, които са от школата на силите. Възможност за Домовчийски. Спасяване на Ивайло Василев. За Антонио Аниете няма засада. Аниете сам също Ивайло Василев. Спасяване на вратаря на Монтана. Има вече жълт картон на Сен Георгиев. Това е втори жълт картон и респективно червен за централния защитник на Монтана. Да се ядосва. Доведе си дълго топката. Стефан Велев го изпревари и след това Здравко Лазаров. Добро центриране на Лазаров. Георги Пашов. Охо, каква грешка с отбраната на Монтана. Шанс за Мигел Бедоя. 4-0. Левски е на четвъртфинал в турнира за Купата на България. Победителен успех за отбора на Георги Иванов. В Бедоя Ивайло Василев да избере на къде да се хвърли и след това